Здравейте на всички! Отново се намираме на терена. Отново сме при Николай от Ружица, този път обаче в землището на село Стефан Караджово. Мястото, което Николай гледа определена продукция. Но какво ни води този път тук? Ето, застигна го и него земеделския тероризъм. Защо казваме тероризъм? Сега, когато ви разкажем, ще разберете какво имаме предвид. Унищожение на посевите и на нивите, но този път по много по-брутален начин от този, който знаем преди. Просто някой да изпрати животни, да ти намачкат продукцията. Не, сега гледат из основи да унищожат всичко, понеже е сезон, в който вие сте засадили определена продукция, работите по нея, очаквате, нали, да изкарате нещо. Но какво се случва? Разкажи. След месец ще влизаме в жетва и може 30-40 дни. Значи на 3 май при обход на блоковете установих, че има завякване на растения, такова виолетово оцветяване, което оцветяване се появява и е следствие на третиране с тотален хербицид. Тоест растенията са напръскани? Блоковете са напръскани. Огледахме за следи за влизала наземна техника, такива не открихме. Имаше следи само нашата, която ние знаем с какво пръскаме. Ние пръскаме към момента с биологични препарати, даже и инсектициди не слагаме. И започнах да разпитам колегите в района, дали някой не е чул, не е видял някой да е пръскал с дрон. И стигнах до информация, че някой е пръскал в Стефан Караджово. На твоите ниви? Една седмица преди трети, около една седмица, пръскал е мои ниви, за които аз изобщо не знам. Значи ти и нямам никаква информация. Започваш да проверяваш защо твоите растения започват да гният. Установяваш защо. Защото са третирани с препарат, който прави така, само да завъртим камерата, да покажем. Вижте, това е мястото, едно от местата. Нали ти каза, че има други такива... от местата... Нека да кажем площадката за дрона. Това откъде значи... той е излитал дрона. Ние виждаме, че тревата е тотално загинала. Изсъхнала е. По-настрани вече е отцветена с виолето, така че тази трева значи и ти тя установяваш, че той е третиран с определен препарат, където той е пръскан чрез дрон, земеделски дрон. Земеделски дрон и започнах да се интересувам кое. Първо проследихме следата на дрона, защото тя на места личи ширината й. И установихме, че тя е от порядъка на 6-7 метра, а такива дронове тук в България продава фирма Ник Electronics. Ти си стигнал до фирмата, Да. които продават. Установяваме, че дрона, който е пръскал, е марка КСАК. Добре. Започнах да се интересувам от колегите, които имат наоколо и стигаме до информация и до човека, който е извършвал Услугата. това пръскане в скоби услуга, защото това не е услуга. Не просто услуга, ти установяваш човека, който е извършил пръскането тук. Пръскането тук, да. Значи това е Георги Добранов от Пловдив. Георги Добранов. Собственик на дрона, също и оператор. Аз проведах разговор вечерта с него и той сам сподели с мен и ми каза, че лично той е правил пръсканията. Само да кажем, че тук имаме запис на този разговор, когато ти си провел разговор с него, защото ти му се обаждаш да провериш вярно ли е, не е ли вярно, какво е направил точно, да. Кой му е поръчал, ако някой е поръчал да го направи това нещо. Нали, имаме го записано, няма да издаваме толкова подробности, понеже сега започва да тече разследване. По време на разговора разбрах, че е силно притеснен, защото те преди това хората, които ми дадаха информация, са го уведомили, че... Ти си започнал собствено разследване. Съм започнал собствено разследване и съм стигнал до него. Значи по време на разговора опитах кой му е дал информацията и как е дошъл да пръска тук в Стефан Караджово и точно моите блокове. Ние тук в момента сме при една рапица на пръскана. Да, само да покажем, една скоба отваряме. Не знам дали се вижда мъртвешкия оттенък по рапицата. В далечината има такава рапица, която не е третирана с препарат. Тя се вижда, че е жълта. Ярко жълт цвят, а вижте тук
от тази страна мъртвешкият цвят на рапицата, значи тя започва вече да заминава. Нали, тя е унищожена? Унищожена е, не. Това вече растение тук от порядъка на 10 на дни всичко ще бъде на земята. Или продукцията е унищожена. Продукция за над 1500 декара. Като сега някой, нали, може да каже какво не интересува рапица, ние нито се храним с рапица, нито нищо. Значи ти казваш, че рапицата е от всички тези декари, рапица е някъде около 300 декара. Значи по информация на извършителя, той ми каза, че аз напръсках 300 декара рапица в каква посока или къде си. Да. Аз... Останалото обаче е пшеница. Останалото е пшеница, Като тук Николай споделя, че една част от тази пшеница е била предназначена за фирми, които не мелят и след това отива за хляб. Производство на хляб. Или, виждате вече как отиваме земеделския тероризъм, унищожаване на продукция, която служи за производство на храна. За изхранване на населението. Така. Продължи с твоето разследване. Така, при разговора с Добранов, той сподели, че е имало група, която е вървяла с него. Викам, пита го, добре, ти човек пръскаш първо чужди посеви. Не знаеш на кой са. Кой ти обслужваше дрона? Ами имаше една група, която вървеше с мене. Как се казва? Те не казва. Кой ти поръча да дойдеш тук? Ами той Васко, той е такива недомлъвки. И кама, той ми даде ши файлове на 3-4 землища. Викам, на кои им землища ти даде? Ами Стефан Караджо, Ружица, Вълчи извор и Горска поляна. Значи те са имали намерение да ми унищожат цялото стопанство. Значи първо той се изтърва, като казва кой е евентуалният казан поръчител, понеже в момента водят такова разследване. Изтърва се и го каза. Сега тук можем само да предполагаме дали става въпрос за същия Васил Киряков, така наречената Бемка, която има пръст в унищожението на техниката ти, има пръст в унищожението и мачкането на нивите ти. В абсолютно всички били, които са ти направили, тук всичко води към едни и същи хора. Но дали този човек е визирал именно Васил Киряков, те първо предстои да се установи от разследването. Но поръчката, вижте, човека е казал този Георги, как се казва? Който е Георги Добранов. Георги Добранов имал е поръчка за унищожението на всичките 20 000 декара. Добре, че сте го установили рано. Да. Предполагам, че ако бяха продължили с пръсканията, щеше да унищожат всичките посеви. Всичките посеви на фирмите. И този Добранов ми сподели за един човек. Вика, само един човек от групата, знам, че е бивш военен, нисък, дебел, ама май Марчо се казва, не му знам името, така с недомлъвки говори. И да, аз стигна до такъв нисък, дебел, бивш военен пенсионер, до името на Марчо Марчев от село Болярово. Той каза, че е от Болярово. Оказва се, че този е стар познайник, който и ние се запознахме с него, когато бяхме на едно събитие с тебе в Болярово, нали така? Да. Този Марчо, истината, това му е прякора. Да. Тогава го бяха изпратили, той е, как да кажа, свързан по някакъв начин с ДПС ново начало. И имаше тогава информация, че този човек осигурява някакви гласове за ДПС ново начало. Марчо, истината. И тук вече виждаме някаква връзка, ОПГ-то, ДПС ново начало, в лицето на Марчо истината, работи в синхрон с Васил Киряков, Бемките. И тук вече може да видим някакви такива връзки, нали? На кого или кого обслужва или кого го протектира Васил Киряков Бемката. Нали? Това също, което знаем, че той е по някакъв начин е притиснат и в момента търси помощ от различни места. Отива, покланя се на ДПС, представители на ДПС, казва им, ще ви дам каквото искам, само ме защитете. Сега, нали, това ще го установим. Значи, Николай, ти не за един ден, ти за един след обяд си установил всички факти и обстоятелства около точно така, ситуацията. И тези обстоятелства съм ги дал на полицията. В момента полицията работи, но нямам информация дали има задържани хора. Води се разследване, да. Води се някакво разследване, но подробна информация Като нямам. тук само да кажем, че не може да хвърлим отново вината и да кажем, ето новата власт идва, пак се случват някакви неща. Така. В момента новата власт ще бъде отговорна за разследването на този случай, като ние сме подредили информацията,
Не само тази, и от предишния казус сме ги подредили и сега ще им ги дадем. И ако отново, дори при тази ситуация, в която имаме конкретни доказателства, ти каза, че имаш данните от дрона, полетите на дрона. Значи всеки селскостопански дрон, независимо на коя фирма производител е собственост, има електронна кутия, черна кутия, както им казваме ние, и всички полети на дрона се запаметяват и тази кутия единствено може да я манипулира производителя. Така че информацията ми е, че тази кутия е иззета. Така, конкретни доказателства, конкретна информация. И сега ще видим дали този човек ще си понесе. Значи, от една страна, човека, който извърши услугата, те са му платили, не с тебе говорихме, може би не повече от 2-3 хиляди евро. Да, аз му зададох въпрос, добре, човек, ти дойде, извърши услуга, кой ти плати? Ами не знам кой ми плати. Как не знаеш кой ти плати? Кой те извика, кой ти плати? Как ти плати? Фактура ли му пусна? Как стана цялата тая работа? Ами те ми платиха в кеш. Така, или тук човека измал за услугата 2-3 хиляди евро, щетите за колко пари са, които са ти нанесли? Щетите са за над 400 хиляди. Така, или този човек е вече пред дилема. Поне това, което установяваме. Последствие може да се окаже и повече, да. Или този човек сега при разследването трябва да излезе и да каже тези и тези ме накараха да го направят това нещо, да могат те да поемат отговорност, или той трябва да поеме тази отговорност за 2-3 хиляди евро, нали, да носиш отговорност от такъв голям мащаб. Не знам дали ще го направи така, че този Георги Добранов, по-добре, нали, да излезе и да си каже. От друга страна, сега ще видим на база информацията, която дарим на новата власт и на разследващи, дали ще се задействат нещо. Значи, ето Николай за един следобед установява абсолютно всичко.